se rozgledajo. Kako se leti, mislim, je... Good? Kola. Ma, tukaj si ne. Tukaj letimo od dolgo. Еми зеда стяга времето, май мръзва. Малко, може би. Добре, че е по-широчко. Мамо. Аз се разминам, не мой. Ами да. Минаха и през няколко сезона. Така бе, че тук е... Сега, че тук не са правя на шофьор. Остане сега толкова. Еми, що е Ирината, бе, то не са го оставили тъй, не разгледа. Да, да, не ми личи много, ама... Ирината е дошла на буци, виж как е на буци покрай пътя. Стави се. Има самолет. Две малки уръдия.
напред наляво. Не ми обръща по новия път на магистралата. Защо? Не знам, ако обръща, искате ли оттам да минем? Къде е? През новия участък на магистралата. Значи да видим где ме. Тя да видим где ще напрати. Даже Ябланица отива. Ябланица? И по магистрала. Искам да видя то, защото то път е и тук, където сега варим и съм минавал.